Грандпа си дойде. Така да се напи. Много лошо, много лошо. Малко, ама много лошо. Вижте. До сега иначе верно ми го лапа. Шегувам се. Шегувам се. Грандпа, иде на тук. Лагате, бе. Лагате, бе. Какви са тия гащи? Те бе старчески. Я ти ги видях. Как? Ние се качуваше нагоре. Ще покажа я малко. Не са, бе. На старец. Не, бе, това са моите. Де да видя? Ти нещо лути си, да не видиш жената. Да те види. Направо съм много красив. Тук отмери се наглавно. О, не. Това се предна. Не ти като ти я дака, ще сигурно. Дойде преди как ти отиди, така се огледаш, да. Май от улепната. Лошо. Колата е. Я ще ти кажа, да малуми. Нема, не бой се. Достай! Чакай, гледай. Яла на тука, бързо. Тръгна.
заграни. Не, на Евровизия не. Айде се да видим тук.